Еми злобни, защото... Нарушават ръката на хората. Еми те на озлобиха, защото и са злобни. Да. Еми не, ви сега, като се прави такъв път, не мое его да е такъв. Като се прави такъв път, нормално е да има... То трябва да е проследено трасето, да е очертано. Еми то се знае, бе, то си имат готови работи. Не мое... Чертежи, да, програми, чертежи, ред. Трябва да се види къде, кое има река, стълбове, скали, планини. 32 км до долни Дъбники, мали. Под да говорим... Къде остана? Да. Паметници. Еми... А това всеки ден в България, това е ужасно. Нищо не мога да кажа. Има инцидент, хората са си оставили за спомен там. Да. Да си почитат близки там, който е било. Какво мога да направим? Нищо.